Здравей! Моето име е Милена, аз съм нутриционист, хранителен терапевт, консултант по детско хранене и злояди деца. Днес ще си поговорим за това как да въведеш ред в храненето у дома. Ако детето ти яде едни и същи 5-6 храни, ако всяко хранене е напрежение, проблемът не е в детето. Проблемът е, че няма система. И днес няма да ти давам рецепти, аз ще ти дам нещо много по-важно. Структура, която работи във всяко семейство. В този безплатен урок ще ти покажа как да въведеш ред в храненето у дома, без натиск, без молене и без битки. Точка 1 в нашия урок е план. Всичко започва с планиране. Ако всеки ден се чудиш какво да готвиш, ти вече си загубил контрола. Когато няма план, решенията се вземат в последният момент. Избираш най-бързото, детето свиква само с лесни и познати храни. Какво значи реален план? Знаеш какво ще се готви за следващите 2-3 дни напред. Знаеш кога ще се яде, знаеш какво имаш вкъщи налично. И вместо да се чудиш какво да сготвя днес, ти имаш план. Пример, днес е супа плюс салат. Утре ще е боб, в други ден ще е мусака. Без план детето избира. С план ти водиш играта. Втората стъпка в нашия урок е режим. Децата не се хранят добре в хаос. Те се хранят добре с режим. Основни правила. 3 основни хранения. Закуска, обяд и вечеря. И 1 или 2 междинни закуски. И без постоянно похапване. Когато детето яде постоянно, не изпитва глад. Ни няма интерес към нова храна. А гладът не е враг. Той е инструмент. И ние трябва да го използваме. Например, ако детето яде бисквитки или солетки в 5, в 6:30 или в 7 няма да вечеря. Няма да е гладно. И това не е злоядство. Просто голема е сит. Третата точка е по-добре да ни е лесно. Храненето не трябва да е сложно. Не ти трябват специални завъртяни мастер-шеф рецепти. Трябва ти повторяемост. Трябва ти бързи и лесни ястия. Например, пиле с ориз, класика. Паста, спагети, макарони плюс сос. Супа, яйца по някакъв различен вариант, който както ги обича. Боб, леща яхния, картофена запеканка с месо или без месо, месо с зеленчуци, кюфтета, кебабчета и ги въртиш през седмицата. Така детето се учи чрез повторение и няма нужда от нови рецепти всеки ден. Продължаваме с нещо важно. Точка 4. Подготовката. Ако готвиш всеки ден от нулата, може да не ти стига времето след работа или ще се изтощиш в някакъв период. Какво е решението? Готвиш веднъж, ядете 2 пъти. Подготвяш съставките днес за утрешния ден, предварително. Например, 1 пиле в ден 1, печено с ориз. На ден 2 може пилето да стане на супа. Каква е ползата? По-малко стрес след работа, повече контрол върху храненето, по-малко импровизации и чудене какво да сготвя. 5 точка. Организация. Ако кухнята ти не е организирана, няма как храненето да работи. Основни правила. Набележи си 1-2 дни в седмицата за пазаруване. Купуваш по план и по списък. Не импулсивно и не всеки ден. Така си спестяваш време. Проверяваш какво вече имаш в хладилника. Използваш първо него и така не изхвърляш храната. Остатъците от вечерята не са проблем. Те са решение. Останала ви е храна, слагаме я в контейнери за храна и ги прибираме в фризера. И така имаме готово ядене за след 2-3 дни. Винаги има и резерв вкъщи. Спасява положението в екстремни ситуации. Замразени зеленчуци, яйца, ориз, паста, консерви с царевица, грах или нещо подобно. Дори и боб. Факт, ако нямаш нещо готово, ще дадеш най-лесното под ръка. Ако имаш нещо подготвено, ще дадеш правилната храна. 6. Най-важното. Ролите. Работя по световно известна система, която разделя отговорностите. Родителят решава какво се сервира,
кога се яде, къде се яде. Детето решава дали ще яде и колко ще яде. Когато родителят се опитва да контролира колко да яде детето, детето започва да контролира дали ще яде и какво от това, което има в чинията, ще го яде. И следва пример. Още 3 хапки, маме. Няма да ти дам десерт, ако не си изядеш. И детето загубва способността си да регулира апетита си. Докато бебетата са в корема ни, ние не им казваме кога и какво да ядат. После, когато са кърмени, те са на поискване и ядат толкова, колкото искат. Нашата роля като родители е да ги научим на това е храната. Ядем я тук и сега. На масата, в кухнята за вечеря. А ти решаваш колко да изядеш. Цялата порция, половинката или 2 хапки. И после край. Приключваме с храненето. И кухнята затваря до следващото ядене. Това създава спокойствие, доверие и предвидимост. Децата знаят какво ще следва. Няма изненада. Няма хаос. И децата са спокойни. Точка 7 в нашия урок. Грешките. Ето някои фактори, заради които храненето не се получава добре. Няма план и режим. Готвиш различно за детето. Има натиск. Постоянно похапване през деня. Има хаос. Има екран. Злоядството не е инат. Това е модел, който се затвърждава с времето, стъпка по стъпка. За финал ще ти кажа, че не ти трябва перфектен план. Трябва работещ план. Когато има структура, детето се отпуска около храната. Когато е седнало да вечеря вкъщи с мама и тати на масата, детето е склонно да опита от новата храна. Ако в момента храненето у вас е напрежение, молене, битка, борба и детето яде ограничена храна, това е сигнал, който трябва да действаш. Ако искаш да решим този проблем, пиши ми на лично съобщение и ще ти покажа как да го направим конкретно за твоето дете.